Здравейте, след Гран При на Съединените щати във Формула 1, Макс Верстапен направи огромна крачка към спечелването на титлата и през 2024 година, тъй като и в спринта, и в основното състезание на трасето в Остин нидерландеца завърши пред Ландо Норис. Това какво се случи в състезанието ще коментирам съвсем накратко, тъй като интересните ситуации не бяха особено много. По-скоро имаше тактическа битка между Макларен и Red Bull, както и победителите от Ферари, които си караха самотно и необезпокоявани на върха в класирането, и по този начин пък отварят един интересен въпрос дали битката при конструкторите няма да се води между три отбора за титлата, разбира се. Това, което се случи в Остин, поне според мен отново беше дискусионно, най-вече заради рейс контрола. Мисля, че в една от двете големи спорни ситуации рейс дирекцията действа правилно, но в другата съвършено грешно. На старта, това, което се случи на първи завой между Макс и Ландо, според мен категорично беше наказание за Верстапен. Защо? В правилата много ясно е записано, че при подобна маневра между два автомобила гума до гума се гледа върха на завоя и кой е по-напред там. В случая Ландо беше по-напред и това гмуркане на Верстапен го извади от влизането в първи завой. Там вече се гледат и телеметрични данни при такива случаи, така че мисля, че те много ясно ще покажат, че спирането на Верстапен е прекалено късно и той няма как да вземе завоя, оставяйки място за британския си съперник. Категорично това бяха 5 секунди наказание и това беше подкрепено няколко обиколки по-късно, когато Джордж Ръсел направи идентична маневра срещу Валтери Ботас и беше наказан мигновенно. Просто съмнението за това, че е тенденциозно решението в първи завой останаха, защото дори не беше разследвано от стюардите. Вече ситуацията в края на състезанието, поне според мен, не изисква наказание нито за Верстапен, нито за Норис и ще обясня защо. Първо, в върха на завоя Верстапен беше по-напред. Второ, траекторията на Ландо беше невъзможна за затваряне на маневра. И трето, и двамата напуснаха трасето. Така че, ако Ландо е бил наказан заради това, че е имал 3 напускания вече и следователно четвъртото е наказание от 5 секунди, мисля, че трябваше да се вземе предвид обстоятелството, че той беше с подобна траектория извън трасето поради наличието на Red Bull до него. Колкото до Макс, не виждам защо той трябва да бъде наказан, тъй като имаше предимство на влизане в завоя и следователно на излизане той можеше да избере траектория за своя автомобил, при положение, че имаше предимството и на излизането. Беше по-напред, самия му автомобил беше по-напред. Друг е въпросът защо Ландо не беше посъветван от отбора или може би той сам не се сети, просто да върне мигновено позицията на Макс и да го атакува в някои от следващите обиколки. Имаше, мисля, че поне 3-4 тура, в които по-добрите му гуми, състоянието на гумите позволяваше поне още една-две атаки. Това вече е въпрос и на, и на класа, индивидуална и на отборно решение. Лошото е, че рейс контрол се намеси в такъв момент, в който предреши битката между тях. И все пак не е за първи път. Но аз поне си мисля, че там не трябваше да има наказание нито за Ландо, нито за Макс. Колкото до останалите, Мерцедес, мисля, че с доста посредствено състезание. Той всъщност Джордж Ръсел за своите стандарти направи една добра надпревара, но Луис Хамилтън, меко казано, се поизложи този път на трасе, на което той винаги е бил на подиума и постига винаги много силни резултати, независимо какво е нивото на автомобила, но този път започна с така доста хлапашка атака още от първата обиколка, изпревари няколко коли и мисля, че спечели 5 или 6 позиции, след което се сгромоляса и това на практика направи уикенда за Мерцедес доста слаб, предвид и не особено успешния спринт. Останалите доста добро представяне от Хаас, този път и в надпревара. Не беше само спринтова скоростта им.
Астън Мартин и RB бяха в самотни такива турове. Общо взето през цялото състезание въртяха обиколки на празна писта през себе си. Уилям се представи доста под нивото си, а Кик Заубер, макар и с променена кола, видяхме, че при тях развитие все още няма. Като най-големият проблем на този отбор е, че работата с гумите им е трагична веднага след първото спиране в бокса. Алпин също направиха не лошо състезание, Естебан Окон се представи на високо ниво, Пиер Гасли също. И дори мисля, че в един момент Гасли имаше най-добрата обиколка. Може и да бъркам сега, не знам, не е важно. По-важното е, че предстои писта, на която Ферари се очаква да бъдат абсолютни фаворити предвид характеристиката на автомобила си. Това мисля, че трябва доста да притеснява Макларен и Red Bull, тъй като битката при конструкторите мисля, че започва да все повече да се накланя в полза на черните кончета. Предвид, че Карлос Сайнц и Шарло Люклер, за разлика от Ландо и Пиастри, се представят на много високо ниво и двамата. Докато решението в Макларен, например, демотивира Оскар Пиастри в последните състезания, видимо, виждаме, че той не е на ниво. Ландо е неуверен и прави детински грешки, което мисля, че доста така фаворизира Ферари в тази битка. Колкото до Red Bull, Макс е сам. Видимо, Серхио Перес след една-две надпревари, в които живна, отново е на обичайното си ниво, което не е на нивото на отбора, и си мисля, че Red Bull най-вероятно ще завърши трети в тази битка. И само още нещо относно Верстапен и Ландо. Аз си мисля, че Ландо можеше в първи завой да бъде доста по-безкомпромисен и да затвори изцяло вътрешната траектория на Макс, докато той все пак му остави едно прозорче, в което, както отбелязах и преди на преварата, Макс ще бъде абсолютно безкомпромисен, и така и става. Ако Норис иска да има някакви шансове до последно да се бори за титлата, просто трябва от Гран При на Мексико до края той да бъде безкомпромисен срещу Макс. Дадеш ли му шанс на подобен пилот, просто той не ти оставя на теб. Виждаме, че Верстапен, каквото зависи от него на пистата, го прави на 110%. Така че Норис трябва да промени поведението си, ако иска да се бори с Макс. Това е преди Мексико. Ще запиша видео може и в петъчния ден или в събота, като имаме някакво развитие, някаква яснота относно разпределението на силите и това какво ще се случи на Ерманос Родригес. Аз си мисля, че в настоящата седмица Макларен трябва доста да поработят върху интегрирането на апгрейдите, които имат, тъй като бяха доста загубени, особено в спринта се видя, че буквално колата беше много инертна, а това е нетипично за тях. Така че предстои Гран При на Мексико и ще се видим в края на седмицата. Чао!